Ива от сутрин до обед. И сега ще се огледаме около себе си, вие там, където се намирате, аз в студиото си, защото ще говорим за дизайн и за интериори. Една любима тема, не само на всички жени, аз смятам, че и доста мъже осъзнават колко е важна установката и така средата около нас, за да се чувстваме добре. Дизайнерът Николай Вълканов е мой гост. Здравей, много ми е драго да си тук. Малко по-близичко до микрофона, моля те. Благодаря ти. Здравейте. Знаеш прекрасно и от собствен опит, че сега е сезона на ремонтите, на освежаванията, на взетите решения. И тъй като жилището е едно много сериозно, ако говорим за жилище, но в момента това ще бъде центъра на нашия разговор, решение и дългосрочна инвестиция, кои са важните неща, с които не бива да направим компромис? Най-напред трябва много внимателно да подберем жилището според интереса, който и мястото, което ние желаем. Конкретно всеки има някакво желание за квартал. Където се чувства добре, където му е приятно. Да, в зависимост от това къде му е работното място или децата, училищата, детските градини, инфраструктурата въобще. След това трябва много внимателно да подберем жилището, като избягваме първия и последен етаж. Вие знаете, там има в единия случай влагата отдолу, другата отгоре. И така, също така да се избягват северозападните изложения на жилищата. Северозападните? Точно така. Защо? Защото когато няма светлина, жилището става по-тъжно като цяло и хората биха се чувствали по-добре в апартамент, който е през по-голямата част на деня осветен. Кои са най-добрите изложения в този смисъл? Според мен изток-запад са като разположение на апартамент е едно от най-добрите разположения. Изток-запад. Да. Добре, да речем, че ние сме се ориентирали в жилището, което искаме, което ще ни кара да изчувстваме добре, като осветление, като избор на квартал. От тук нататък трябва да започнем с решението на важните неща, пространствата. Колко да са обединени и колко да не са. Спомням си, че имаше две тенденции във времето. Едната беше от тези клетки, които бяха бетоновите соц. Всеки си има стая, тя е 9 на 6 и така нататък. Всичките тези кутийки. След което започна блъскането на стени и сякаш укрупняването на пространствата до степен, в която деца вика всички си виждаме, от кухнята мирише, където си решите. Има ли нещо средно или коя от тези две тенденции наделя в момента? Аз мисля, че това е личен избор на самите собственици на апартамента. Би могло да има голямо пространство с две отделни спални, също така и отделни стаи, в зависимост от това какво е желанието на собствениците на този апартамент. И кой къде прекарва най-много време, най-важно време. Да, и, съм забелязала. И по какъв начин го прекарва също така. Спомням си в хубавите къщи, когато работех, имахме един архитект, който каза: много дълго изучавам психологията на своя клиент и след това решавам какво да направи. Се оказа, че клиента му готви много добре. И той му беше направил кухнята в центъра на хола като сцена и беше станало страхотно. Точно така. Понякога клиентите искат да готвят повече домакините, а друг път просто искат да купонясват. Тогава ние съобразяваме с... Тогава ние съобразяваме с разположението на... Тоест, едно от важните неща винаги има един много добър диалог между вас и хората, които решават да създадат дома на по своя образ и подобно. Да, дизайна се извежда само с диалог между клиента и нас, професионалистите. Просто във времето коментари, разговори, така се стига до крайната идея. Продължаваме след малко с тенденции, цветове, материали, избор на материали и кои са най-важните инвестиции, когато започнем да правим едно жилище. Ива от сутрин до обед. Радио FM Плюс, винаги най-добрата музика. Finish Sympathy на Massive Attack, една от най-магнетичните трип-хоп групи в Бристъл. Не знам дали ви казах, може би ви казах, но пак да повторя, че вокалът Робърт Делная всъщност се смята, че е един от версиите за легендарния графити райтер Банкси. Една версия, която безкрайно много харесва. Сега вече отиваме към един друг райтер, един човек, който ни помага да осъществим мечтите си, когато става дума за мястото, което обитаваме, дизайнера Николай Вълканов. Отново здравей! Здравейте! Започнахме с това колко е важно, когато правиш една инвестиция, независимо дали е жилище, офис или сградата, в която ще работиш, някои дългосрочни решения трябва да бъдат качествено взети и нетърпящи компромис. Дали да бъде къща, дали да бъде
апартаментно в добър квартал, дали квартала импонира на нашите решения. Оттам нататък стигаме до вътрешните пространства и определяме доколко те да са обобщени или единични, пак съответствие на функциите и предпочитанията си, както и какви хора сме. Отиваме сега към големите харчове, Ники. Къде да вложим пари, откъде трябва да тръгнем, когато почваме обзавеждането? Преди обзавеждането трябва най-напред да погледнем и да инвестираме повече пари за качествени материали в подовете настилки. Това е нещото, което най-рядко се сменя във времето и трябва да е най-издържливо и най-красиво да остане във времето. Какви материали трябва да избираме тогава? В зависимост от какво е помещението. Може да бъде паркет. Сега на пазара в наши дни има вече много най-различни паркети, трислойни, масивни, с различни качества. Ламината може ли да бъде достоен конкурент? Не, ламината не би могъл да бъде достоен конкурент на истинските дървесни паркети. Колко време живее един истински паркет? Или дюшеме? И как старее във времето? В наши дни има паркети, които са по 50-60 години. След правилна манипулация, след износването, те отново се подновят, изглеждат като нови. Затова и казвам, че трябва да се изберат такива материали, които във времето да останат. Докато ламинатите, те имат сравнително кратък живот, така да се каже. А плочки, гранитогрес, мрамори, врачански камък. Виж колко съм запозната. Да. Плочките, да, те са също така следващото нещо, което трябва да много внимателно се избере, зависимост от банята и каква е стилистиката на самия апартамент и желанието на клиента. Дали плочките да бъдат по-светли или по-тъмни, вече това е едното, на другото е да бъдат какъв точно да бъде гранитогрес, италиански, испански. Материал какъв да бъде? Да, има също така, там има най-различни качества на този материал. Тоест, основните неща, които са базови, ще останат много време и на които да разчитаме, трябва да са качествени. Там компромиси да там не се не правят. бива да се правят компромиси. Докато след това в мебелите биха могли да се изберат и не толкова скъпи, но все пак интересни като дизайн мебели. Ако искаш за мебелите, ще говорим след малко, защото това е онова годишно освежаване на гардероба, което всяка жена знае, че прави в Рокли и почти винаги всяка домакиня прави в жилището си някакво освежаване. Там е динамичната мода. Слушай FM Plus и през мобилния си телефон. FM Plus. Винаги най-добрата музика. Тъй както си танцуваме в студиото, правим и ремонт и заедно с дизайнера Николай Вълканов отиваме към тенденциите в обзавеждането. Днешните тенденции за обзавеждането на едно жилище са лекотата, простотата. Нека в едно жилище да има въздух, с две думи казано. Тежките мебели, които преди 10 на години и по-скоро дори остават вече на заден план и хората искат да заложат на по-леки мебели, които да могат и да ги сменят във времето по-скоро. Такива са сегашните тенденции. Когато казваш леки мебели, какво означава? Не само да са високи и тежки от масив, да има пробиви, да са в формата на квадрати? Да следват геометричните линии, да имат перфорации доста по тях и в буквалния смисъл да са леки, т.е. да са преносими. В цветово отношение се залагат на беж, на сиво, т.е. искам да кажа, че в наши дни цвета остава малко на заден план. Оцветяването. Добре, не трябва ли да има все пак и някакъв акцент в цялата работа, защото ако влезе в една къща, която е обзавена изцяло с бежово и сиво, вероятността да заспиш е много голяма или да станеш, как да кажа, по-пасивен. Акцента би могъл да се добави с някаква по-голяма красива живописна картина или някакво стенно пано, основата на беж и сиво да се използва като основен тон и подложка за цветовия акцент, който бихме добавили след това. Тоест, ние можем да продължим да играем след това с акцентите, като ги сменяме, да речем, във вид, после да речем възглавници или една малка, много ярка масичка. Да, точно така. Сега на пазара има най-различни дизайнерски атрибути, които могат да се добавят допълнително към интериора, за да освежат временно, да се подменят и така. Интериора не е просто направен за 1-2 години напред, а той би могъл да се подменя една-две седмици. Кои са интересните атрибути? Така вкари малко разнообразие в така типичното мислене. Например, както казахте вие тези възглавници. Сега, ако смените само възглавниците на холната гарнитура
тя става една нова холна гарнитура с не много, с сравнително малък бюджет може да се случи това всичкото нещо. Добре, ако говорим за плици, дори за статуи, да мислим малко по-смело от това. От възглавници и преденца, които и нашите баби го правят. Да речем един много смел полилей, който да е различен, който да е дизайнерски, да речем, или ярък. Да, това какъв ще е полилея го повежда дизайнът на цялото жилище. Също така с осветлението може да се направят няколко сцени, които в един етап на деня това да бъде образно казано един апартамент, а в другата част на деня съвсем друг или с системи за включване и изключване на осветление. Това е много хитро. Как се правят тези сцени? Просто се залага осветление на различни места с различна насоченост и различни нюанси на осветлението. Кой е твой любим трик? Когато говорим, твой любим трик? Може ли да се говори за трикове, за подпис дизайнерски? Много обичам най-накрая да има мой продукт в дизайн в дадения апартамент, който говори за мене и за моя стил. Например? Например, някаква по-шантава маса или някаква лампа, която се личи, че няма на пазара, е направена конкретно за този случай. Не забравяйте никога дозата лудост в обзавеждането, както и индивидуализма, само вие да имате това. Много благодаря на Николай Вълканов. Винаги най-добрата музика. Това е Радио FM+.